Съм Monkey Game BG и днес ще ви покажа как да си изтеглите пълната версия на Майнкрафт безплатно. Напълно безплатно, 100% работи. И така, нека първо отидем в... тук в Google и напишем Aptuit. И да го... И m.aptuit.com Aptuit download. Ето. Сега, ето... не съм го цъкнал. Чрез интернет. Така. Добре, m.aptuit.com. Добре, цъкаме Install Now. Сега, Aptuit да ви се изтегля. Сега, сигурно се питате защо ще ви е това нещо. Защото на един мой приятел му изтеглих Battles така. Канала му ще има в описанието и вие може да си го гледате. Има си няколко клипа, но човека е добър. Играва на пиано Тайлъс. Много добър. Още се чуда как може така с два пръста да играе. Аз още съм се играл само с един. Но изтеглих му Battles, но се оказа тъпата стара версия. И чрез това приложение вие може да си изтегляте стари версии и да ги подобрявате, да ги апдейтвате и да ги правите на нови версии, които ще ви работят така. Когато ви се изтегли, го цъкате. Така, сега настройки. И тук, ако не сте го активирали това на известни източници, го цъкате. Разрешаване само на тази инсталация. Махаме го така. И така следващ. На тези, които го имат вече, няма да им се появи това, а просто ще ви излезе само това следващ. Да. И това не се безпокойте. Добре, инсталиране. Давай. Той е готово. Добре, сега го отваряме. Next. Добре, продължи. Така, сега тук отгоре пишем Minecraft P. Minecraft. Pocket Edition, ето. Добре, сега тук какво ли ще ви излезне? 4 дена Go. Добре, теглим най-отгоре, защото това е най-новата версия. Би трябвало. Но не знам. И version 1.0. Добре, все пак ще може да се апдейтне. Добре, ето виждате как това ви позволява така инсталиране. Сега отвори, да ви покажа. Това са wallpaper. Упс, малка грешка. Добре. Как мога да съм толкова прост? Кажете ми как мога да съм толкова прост. Така, Minecraft Pocket Edition Dems, Texture Pack, Oh my god. Какво е това? Ето, тук долу ще ви спише Not Subscribed Stores. И цъкате най-горното. И Minecraft Pocket Edition, Install. Така. Така. Няма се сабскрайбвам. Не. Така, хайде. Добре, чакаме да го изтегли. Така. Но всъщност мисля аз да започна поредица на Minecraft Pocket Edition. Ако искате да започна поредицата, може да останете лайк и комент. Добре, ето сега пак ще ни излезе това. Добре, и вече да го отворим да видим дали ще сработи. 5 пъти се опитах да го направя този клип. Моля да кажи ми, че се сработи. Обръща се настрани, това е Minecraft. Това е Minecraft. Алфата 0.14. Уоу, добре, скинс. Ето тук ви са всичките скини. Може да си изтеглите приложение за скинове и да натиснете Apply, после Custom и в галерията ще ви излезе това. Сега Play, да ви покажа, че е истинската. На Creative ще окръстиме
Така, аз ще го изтървам. Добре, ето сега ще ви покажа. Тъкмо ще видя как ще ми върви като снимам. Добре. Рендерни са. Добре. Сега ето гледайте тук Enchanting. Оп. Какво е това, бе? Как са го подобрили само? Много яко е станало тук. Ето виждате колко яко. Да, всички блокове. Enchanting Table тук ли, бе? Къде е Enchanting Table? Опс, къде е? Боже, къде е Enchanting Table? Добре. Какво е това, бе? Ла. Да, тук някъде беше, ама... при букшелфовете би трябвало да е. Някъде тук е. Ето. Има и левели, всичко готово, ряпите. Всичко е идеално. Пък има някой път с брат ми да играем някой мап на Майнкрафт за оцеляване, да. Да, и това беше всичко от този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате и да го харесате и да дадете един палец нагоре, което е абсолютно, защото да, харесването не е само заради това. И ако искате да почнем тази поредица с брат ми, всъщност аз съм категорично решен да я започна. Утре е клипът, в който с брат ми ще играем на тази поредица на Майнкрафт с мапове. Но да, сега ще направя другия клип, който ще бъде на английски, както казах. Съжалявам, ако някой ми казва, че искам всичко само за сабскрайбъри. Не е вярно. Искам повече да помогна на някои други хора, защото някои клипове в YouTube не са верни. Това вече от някои сайтове не може така и са го пачнали. И да, харесайте клипа и до следващия път. Защо завършвам с харесайте клипа? Чао!